Уважаеми членове на секционни избирателни комисии, заснемаме този материал, за да покажем нагледно най-важните действия, които следва да извършвате в изборния ден. В деня преди изборите сте получили всички книжа и материали, би следвало да сте подредили изборното помещение. Изборният ден тази година се открива в 7 часа, което означава, че малко преди 7 трябва да се съберете в изборното помещение, да разпределите функциите си, за което да съставите протокол и да вземете писмено решение. В този момент председателя на секционната избирателна комисия следва да отвори плика с печата, който не се отваря преди това, да бъде наранен печата чрез отрязване на част от него и да бъде подпечатан образец номер 81 от изборните книжа с 3 печата, за да се състави протокола за нараняване на печата. След което трябва да се извадят бюлетините, 2 от тях да се напише образец, да се поставят пред изборното помещение на таблото. Трябва да се удостовери, че кутиите за гласуване са празни, да се подпечатат с лента с подписите и печата на секционната избирателна комисия. Всички предварителни действия по започване подготовката на изборния ден са извършени. Изборният ден е открит, така че трябва да започне гласуването. Избирателите се допускат до гласуване един по един. Заповядайте, първи избирател. Добър ден! Тук се гласува за националния референдум, там за изборите за президент и вице-президент. Заповядайте. Желая да гласувам и за президентските избори, и за референдум. Добре, благодаря. Сега ще проверим дали фигурирате в списъка. Да, фигурирате. Попълваме данните, които са необходими, ЕГН и номер на лична карта. Заповядайте, колега Нейкова, предоставете бюлетини. Предавам личната ви карта на колегата Томов. Да, имате право да гласувате в изборите. Преди да откъсне члена на секционната избирателна комисия бюлетината и да я подаде на избирателя, заедно с избирателя установява дали бюлетината няма механични задрасквания, зацапвания. В конкретния случай няма. Откъсваме бюлетината. Препоръчително е да сгънете бюлетината по този начин, преди да я подадете на избирателя. Не следва бюлетините да са откъснати предварително, защото това е абсолютно забранено. Поставя се първият печат и се подава на избирателя. Преди да поставя втория печат върху бюлетината, членът на секционната избирателна комисия установява дали е налице съответствие между номера на бюлетината, който е в долния десен ъгъл, и кочана, откъдето е откъсната бюлетината. В конкретния случай имаме установено съответствие. Поставяме втория печат върху бюлетината. Откъсваме отрязъка на бюлетината. Поставяме го в кутията за отрязъци и подаваме бюлетината на избирателя. Заповядайте тук да гласувате. На този списък също трябва да се подпишете ето тук. Връщаме документа за самоличност едва след като се подпише в двата списъка. Довиждане. Добър ден! Тук се гласува в националния референдум, там в изборите за президент и вице-президент. Аз ще гласувам за президент и вице-президент. Заповядайте. Проверяваме дали името на избирателя фигурира в избирателния списък. Дописваме личните му данни. И ако всичко е наред, заповядайте да гласувате. Напомняме ви, че днес се гласува и в националния референдум. Не, благодаря. Аз ще гласувам само за президент и вице-президент. Добре. Преди да откъснем бюлетината и да я подадем на избирателя, проверяваме заедно с него дали бюлетината отговаря на изискването, няма механични зацапвания и зачерквания. Откъсваме бюлетината. Препоръчително е, след като откъсне члена на секционната избирателна комисия, да сгъне бюлетината. След което да поставя първия печат и тогава да я подаде на избирателя за приемане. Когато избирател заяви категорично, че не желае да гласува в изборите за президент и вице-президент или в националния референдум, данните му от личната карта не се вписват съответно в списъка за гласуване за националния референдум или в избирателния списък за президент и вице-президент.
Преди да поставя втория печат върху бюлетината, члена на секционната избирателна комисия сверява дали номерът, който е в долния край на бюлетината, съответства на номера, който е в кочана. Съответства. При установено съответствие поставя втория печат върху бюлетината, откъсва отрязъка, пуска го в кутията за отрязъците и подава на избирателя да си пусне бюлетината. Трябва да се подпишете в избирателния списък. Заповядайте. Заповядайте. Довиждане. Заповядайте следващия. Добър ден. Добър ден. Тук се гласува в националния референдум, там в изборите за президент и вице-президент. Заповядайте. Желая да гласувам само в национален референдум. Дайте да видим дали сте включена в списъка за гласуване и дали имате право да гласувате. Да, включена сте. Добавяме данните от документа за самоличност, ЕГН и лична карта. Заповядайте да гласувате. Само да ви напомним, че все пак се произвежда избори за президент и вице-президент. Въпреки това, желая да гласувам само в националния референдум. Заповядайте да пуснете своя флип. Трябва да се подпишете в списъка. Ето тук. Ето ви личната карта. Довиждане. Довиждане. Когато установите, че избирател или гласоподавател не фигурира в избирателния списък за гласуване в изборите за президент и вице-президент или в списъка за гласуване в националния референдум, най-напред трябва да проверите дали той не е вписан в списъка на заличените лица. Ако фигурира в списъка на заличените лица, следва да прочетете подробните указания, които сме дали, какви действия следва да предприемете в методическите указания. Ако не фигурира в списъка на заличените лица, избирателя, който има постоянен адрес на територията на страната, се вписва в избирателния списък за президент и вице-президент, след като пълни декларация образец 16, че не е гласувал и няма да гласува на друго място. А ако има постоянен адрес към 8 август, се вписва и в списъка за гласуване в националния референдум. Вече е 20 часа. Изборния ден продължава, както казах в самото начало, от 7 до 20 часа. В 20 часа председателя или член на секционната избирателна комисия трябва да провери пред вратата на изборното помещение дали има избиратели, които желаят да гласуват. Моля, колега Нейкова. Ако няма избиратели, които да чакат пред изборното помещение в 20 часа, председател обявява край на изборния ден. Ако има все пак избиратели, които са точно пред изборното помещение, би следвало да им се съберат личните карти и да се допуснат да гласуват по реда, по който са събрани личните карти, като гласуването продължава не повече от 21 часа. Напомням ви, че избирателите би следвало да бъдат точно пред изборното помещение, да не са в коридорите на училищата или в дворовете и да се смята, че следва да бъдат допуснати до гласуване. Допускат се само избиратели, които са непосредствено пред изборното помещение в 20 часа. С това изборният ден приключва. Би следвало да се подреди изборното помещение, да се приберат избирателните списъци, да се приключи гласуването с подпис на председател и на секретар под последния подпис на избирателния списък, да се подредат останалите книжа и материали по начина, указан в методическите указания. След като изборният ден е приключил, преди да започнете да преброявате гласовете, трябва да определите с решение кой от членовете ще има достъп до бюлетините и ще брои, кой ще попълва протокола, кой ще опакова, т.е. да разпределите тези дейности. Важно е да се знае, че първо се преброяват гласовете за президент и вице-президент и след като приключите с този процес, пристъпвате към преброяването на гласуването в националния референдум. При преброяване на бюлетините за президент и вице-президент работите първо върху черновата на протокола, приложение номер 86. Не използвате беловата да подлагате под черновата, защото може да я нараните. Също така обръщаме внимание, че трябва да внимавате, да не драскате и да не пишете по номера или черния участък, които са необходими за сканиране на самите протоколи. Първо трябва да попълните преди отварянето на избирателната кутия част първа с всички необходими данни, които ще видите в самия протокол, а именно това са бюлетините, които са извън избирателната кутия, неизползваните бюлетини, кочани, сгрешените, унищожените, тези бюлетини, които са с заснет вод, показан вод, както и бюлетините с несъответстващ
номер. Едва тогава пристъпвате към отваряне на избирателната кутия. След като отворите избирателната кутия, бюлетините се изваждат, разгъват се и се подреждат на купчинки с лицевата страна надолу. След изваждане на бюлетините за президент и вице-президент от избирателната кутия, следва да преброите техния брой и да го запишете в точка 5 от протокола, част 2 за избори за президент и вице-президент. След записване на общия брой намерени бюлетини в кутията, следва да ги разделите на действителни и недействителни гласове. Кой е действителен глас и кой е недействителен, установявате по подробно разписания начин в методическите указания. След разделянето на купчинките на действителни и недействителни, преброявате ги отново и записвате в точка 6 на протокола броя недействителни гласове и броя действителни гласове в точка 7 на протокола. След установяване на този общ брой, отново започвате разделяне на купчинките, като недействителните гласове ги разделяте по кандидатски листи, установявате броя на съответната кандидатска листа на недействителни гласове и ги записвате в точка 8 от протокола по листи в втората колона недействителни гласове за кандидатска листа. С това приключвате броенето на недействителните гласове и пристъпвате към броенето на действителните гласове. Разпределяте ги по кандидатски листи и една отделна купчинка за гласувалите в квадратчето "Не подкрепям никого". Преброявате гласовете дадени в квадратчето "Не подкрепям никого" и попълвате броя на тези гласове в точка 7.2 от протокола. Отделяте тези бюлетини, след което започвате преброяването на действителните гласове по кандидатски листи. За всяка листа се попълва в точка 8 от протокола в раздел "Действителни гласове". Попълвате с цифри и с думи. Ако сгрешите при попълването, следва да зачертаете внимателно грешния резултат и до него да попълните правилния. Всички тези действия извършвате само върху черновата на протокола и попълвате целия протокол, като не пренасяте данните от черновата на протокола върху беловата. След като приключите броенето на резултатите от гласуването за президент и вице-президент, започвате да броите бюлетините за гласуване в националния референдум. Не попълвате беловата на протокола, тъй като е възможно някой избирател по погрешка да е пуснал бюлетина за гласуване в президент и вице-президент в кутията за референдума или обратното. Ако намерите такава бюлетина, следва също да я броите за действителна и да я попълните в протокола чернова. Едва след като установите резултата и за референдума и попълните черновата на протокола за референдума, ще пренесете резултатите и за изборите за президент и вице-президент и за националния референдум върху беловата. Пристъпвате към преброяване на бюлетините от гласуването за националния референдум, след като сте готови с протокол и преброяването от изборите за президент и вице-президент, но преди да сте попълнили официалния документ. Най-напред трябва да се попълнят точка 1 и 2 от протокола за националния референдум. Те са за брой на гласоподавателите според избирателния списък. Числото ще ви излезе от самия списък, който сте оформили, като не забравяте да броите и вписаните в допълнителната страница на списъка, които са под чертата. Това е точка 1. В точка 2 трябва да преброите положените подписи, както в основния, така и в допълнителния списък. Попълвате най-напред точка 1 и 2 и когато стигате до точка 3, където трябва да отразите броя на гласувалите според намерените в кутията за гласуване пликове, вече трябва да отворите избирателната кутия. Нещо, което е много важно, не я изтърсвате. Трябва да вадите бюлетините от нея, без да изтърсите, защото съществува риск някоя бюлетина да излезе от плика. Това променя статуса й. Както го прави колежката. Следващата операция, която трябва да извършите, е да преброите пликовете. В точка 3 да запишете, ето, че намерихме бюлетина от президентските избори. Тази бюлетина се отделя и се връща, за да бъде описана, тя е действителна бюлетина, в другия протокол. След като научим общия брой пликове, без значение дали са пълни или празни, записваме числото в точка 3. Слава Богу, бюлетини без плик не намерихме, така че остава 0 на точка 4 от протокола, който имате. Всъщност бюлетина без плик би трябвало да не се появи, за това трябва да внимавате, когато изсипвате бюлетините
т.е. да не ги изсипвате, а да ги вадите внимателно от кутията, да не би някой да излезе от плика. Сега остава да ги разделим на действителни и недействителни и да отразим тази информация в точки 5 и 6 на протокола. Точка 5 е за действителните гласове, точка 6 за недействителните. Да започнем с точка 5. Имате 3 въпроса, на всеки от които трябва да запишете 3 числа. Броя на действителните бюлетини с отговор да на конкретния въпрос, броя на действителните бюлетини с отговор не също на конкретния въпрос и броя на бюлетините, в които няма отговор на този въпрос. Имайте предвид, че ако и на 3 въпроса няма отговор, бюлетината е недействителна, но ако на един от въпросите поне има отговор, бюлетината е действителна и съответно това се отразява в точка 5.1, 5.2 и 5.3, в зависимост от това за кой въпрос става дума. Преброявате тези числа, записвате да, не и бюлетини без отговор на 5.1, 5.2 и 5.3. Преди това обаче, както ви казах, сте отделили недействителните бюлетини. Недействителни са тези, където нямате отговор на нито един от въпросите. Недействителни са тези, които не са по образец, които са зачертани изцяло, които са написани с друг химикал, различен от синия, отбелязани 2 отговора, имаме плик без бюлетина. Тези недействителни бюлетини описвате в точка А, в подточка А на точка 6. Освен това, виждате и колко празни плика има, ако има. Добре е да няма, но е възможно да има. В случай имаме 2 празни плика, те пък се записват в точка Б. Желателно е да приключите с недействителните бюлетини преди да се върнете и да използвате черновата на протокола, за да изчислите резултатите, валидните резултати от изборите. Имате тази чернова. В нея е възможност, като вземете една бюлетина, да описвате какъв е отговор на всеки въпрос, са редовете за въпрос 1, за въпрос 2 или за въпрос 3. Сега, възможни са 2 процедури. Най-напред да запишете отговорите на въпрос 1 от всички намерени бюлетини, после на въпрос 2 и след това на въпрос 3. Възможно е, стига да не ви затруднява и да не води до технически грешки, и като вземете една бюлетина, да запишете последователно в черновата отговорите на първия, втория и третия въпрос и да я отделяте като проверена. Препоръчваме в крайна сметка комисията да реши как ще бъде по-подходящо за нея да извърши това броене. Нека видим какви са, да илюстрираме причините за недействителност. Първо, това е празна бюлетина, в която няма нито един посочен отговор. Ако поне на един въпрос е отговорено според изискванията на кодекса, тогава бюлетината е действителна. Недействителна е бюлетина, в която на един от въпросите има 2 отговора, а на другите въпроси няма отговор. Или обратната ситуация. Може да има на 2 от въпросите по 2 отговора, а на третия да няма отговор. Ако неправилно са попълнени отговорите на 3 въпроса, бюлетината е недействителна. Друг възможен вариант, не знам дали ще личи достатъчно ясно, но тук отговорът не на първи въпрос е записан с черен химикал. Дали ще бъде използван знак В или знак Хикс е без значение. В двата случая бюлетината е действителна, включително и тогава, когато на един от отговорите е отбелязано с знак В, а на друг с знак Хикс. Уважаеми членове на секционни избирателни комисии, в този материал се опитахме да акцентираме само на най-важните нови неща в изборния процес. Този материал не замества методическите указания, така че нашата молба е да ги четете внимателно и всички отговори на въпросите, които ви интересуват, ще намерите в методическите указания. Молбата ни също така е да прочетете внимателно и протоколите за установяване на резултатите от избори за президенти, вице-президенти и национален референдум. В тях също много подробно са разписани контролите, които трябва да сработят, за да бъдат отчетени правилно резултатите. Така че при попълването и при проверката на контролите, ако всичко е наред, можете спокойно да отидете в районните избирателни комисии, за да предадете резултата. След като преброите бюлетините и гласовете в изборите за президенти, вице-президенти и национален референдум, следва да пакетирате бюлетините и останалите книжа по начин, на който подробно е разписан в методическите указания. Отново ви призоваваме, четете методическите указания и за въпроси се обръщайте към районните избирателни комисии. Желаем ви успех!